Здравейте на всички! Добре дошли на втория урок от изучаването на страхопочитанието към Бога. То е озаглавено "Разкрити такива, каквито сме". Най-напред искам да спомена кои са Божиите обиталища на земята. В началото имаше скиния, след това храм, който Соломон построи, а после в Новия Завет Бог обитаваше в сърцата на мъжете и жените, отдали живота си на Исус Христос. Нека да се върнем към Стария Завет. Изход 29, където Бог казва нещо удивително на израелтяните. "И ще обитавам между израелтяните и ще им бъда Бог." След което добавя: "Също Аарон и синовете му ще осветя, за да ми свещенодействат." Обърнете внимание на синовете. Нека сега да погледнем Левит глава 10, стих 1. "А Аароновите синове Надав и Авиуд." Какви имена само! Не се ли радвате, че не са ви кръстили Надав или Авиуд? Както и да е. Това са двама от 4-мата Ааронови синове. В Библията се казва, че те взеха кадилниците си и като сложиха в тях огън и тамян, принесоха, обърнете внимание на следващата дума, чужд огън пред Господа. Нещо, което Той им беше забранил. Думата чужд или скверен е много интересна. Тя е дефинирана като да се отнасяш с неуважение към нещо свято. Тоест, да се отнасяш към свещеното като към нещо обикновено. Ето какво се случва. Тези двама млади мъже имат право да влизат в Божието присъствие, но те го правят с неуважение. Чуйте какво гласи стих 2. "Затова огън излезе от присъствието на Господа и ги изпепели и умряха пред Господа." Най-напред искам да попитам, Бог ли ги нападна жестоко? Не, в никакъв случай. Бог е любов. Той не просто притежава любов, Той е любов. Ето каква е ситуацията. Ще ви дам един пример, който до някъде ще илюстрира случилото се. Хората обичат да ходят на плаж и да правят какво? Да си правят слънчеви бани, нали? Придобиват хубав тен, почиват си. Слънцето е на 150 милиона километра от Земята, но ако вие направите същото нещо, слънчеви бани, на 20 000 километра от Слънцето, ще изгорите в миг. Така че тези момчета се изложиха на опасност, проявявайки неуважителност. След което Моисей заяви, стих 3, "Това е, което каза Господ. Онези, които се приближават към мен." Апостол Яков казва в Яков 4:8, "Приближавайте се към Бога и Той ще се приближава към вас." Към нас е отправена същата покана в Новия Завет. Бог казва: "Онези, които се приближават към мен, трябва да ме зачитат като свят, а аз ще се прославя пред целия народ." Нека да изтъкна нещо. В Словото има препоръки, има и заповеди. Разумно е да се съобразяваш с препоръките и е глупаво да пренебрегваш заповедите. Бог казва: "Трябва да ме зачитат като свят и аз трябва да се прославя пред целия народ." Онова, което Моисей каза на Аарон, не забравяйте, че тук чичо Моисей се обръща към татко Аарон. Онова, което той казва, е универсално и вечно постановление. Какво имам предвид с това? Универсално означава, че се отнася за всяко сътворено същество, човешко или ангелско. Вечно, в смисъл, че винаги е било така и винаги ще бъде така. Никога няма да се промени. Бог казва в Псалм 89, стих 7, "Бог е твърде страшен в съвета на светиите и доста почитаем повече от всички, които са около Него." Няма как да откриете Бога в атмосфера, където към Него не се подхожда с пълен респект. Това означава, че когато пристъпваме в Неговото присъствие, трябва да проявяваме подобно страхопочитание, благоговение и респект. Вероятно ще възразите: "Чакай малко, това беше в Стария Завет. Ние сме новозаветни вярващи." Добре, нека да се прехвърлим в Новия Завет. Апостол Павел изразява доста сходно твърдение в 2 Коринтяни 6:16. "Защото вие сте храм на живия Бог, както е казал Бог." Сега той цитира, повтаря казаното в Изход. "Ще се заселя сред тях и ще вървя с тях и ще им бъда Бог, а те ще бъдат мой народ." Да дадем друг пример от Новия Завет. Идва денят на Петдесятница. Църквата започва да нараства и в Деяния 5 глава се натъкваме на следната ситуация, за която ще поговорим. Много хора не разбират какво се случва в Деяния 5, понеже не правят връзка с предходната глава. Книгата Деяния е била разделена на стихове и глави едва по-късно от църквата. В края на 4 глава четем: "Варнава, левит, родом от Кипър, като имаше земя,
продаде я, донесе парите и ги сложи пред краката на апостолите. Нека да си изясним нещата. По онова време Кипър беше много богата територия. Беше остров, богат на дървесина, полезни изкопаеми, плодове, зеленчуци, зехтин. За да притежаваш земя в Кипър, е трябвало да си много богат. Все едно днес да имаш земя в Нюпорт Бич или Манхатън. Този човек трябва да е бил изключително богат. Продал е парче земя, отишъл е на църковната служба в Ерусалим и е сложил цялата сума в краката на Петър. Следващият стих е в Деяния 5 глава, първи стих, който започва с А. Като автор, аз никога не съм започвал глава с думата А. Следва продължение на онова, което току-що се е случило. А някой си човек на име Анания с жена си Сапфира продаде имот и задържа нещо от стойността с знанието на жена си. Тук се крие и ключът. И донесе една част и я сложи пред краката на апостолите. А Петър каза: Анания, защо изпълни Сатана сърцето ти да излъжеш Святия Дух и да задържиш от стойността на нивата, докато стоеше непродадена, не беше ли твоя? И след като се продаде, не бяха ли парите в твоя власт? Защо си намислил това нещо в сърцето си? Не си излъгал човеци, но Бога. И Анания, като слушаше тези думи, падна и издъхна. Също като Надав и Авиуд, той умря. Чуйте какво се казва в стих 11. И голям страх обзе цялата църква. Нека да си изясним нещата. В Деяния 2 глава слиза Святия Дух. Хората са като пияни. Вероятно, настава голяма радост. Църквата се разраства, хората са изпълнени с мир и радост. И тогава изведнъж се случва това. И Библията казва, че голям страх обзе цялата църква. Какъв е грехът в случая? Не става въпрос за самия принос. Петър изяснява нещата. Проблемът е в това, че показността е по-важна за Анания от истината. Отново ще го кажа. Показността беше по-важна от истината. Как изобщо им е минало през ума, че Бог не може да ги види? Но знаете ли какво е интересно? Адам и Ева вярваха, че могат да се скрият от Бога, след като се грешиха в градината. Ако погледнете народа на Израел, ще прочета Езекил 9.9. Те заявиха: Господ не ни вижда. Ако погледнете водачите на Израел, това ме изумява. Става въпрос за духовните водачи на Израел, сине човешки. Видя ли какво правят в тъмнината старейшините на Израилевия дом, всички в скришните си стаи за изображения? Защото си казват: Господ не ни вижда. Ето една изключително важна истина. Нашият свят страх нараства според разбирането ни за Божията слава, за Неговото величие. Обратното също е вярно. Колкото по-малко се страхуваме от Него, толкова повече ще принизяваме величието Му до степен на човешка ограниченост. Можете да скриете нещо от хората. Мога да скрия мотивите си от някого. Мога да казвам неща в тъмнината и сенките, за които хората няма да чуят. Това няма как да стане пред Бога, но лидерите и народът на Израел мислеха, че е възможно. Анания си мислеше, че може да скрие нещо от Бога. Точно това има предвид Петър. Как можа да го направиш? Чакай малко, Джон. Познавам проповедници, които също са лъгали. Как така в наши дни те не падат мъртви? Защото Петър излиза от тази стая и сянката му възкресява болните на улицата. Разбирате ли, все едно Петър да се разхожда из някоя болница и буквално да я изпразва, само като върви по коридорите? Толкова голяма сила и слава са почивали върху него. Трябва да разберете, че Бог задържа славата си, защото колкото по-голяма е тя, толкова по-бърз и по-неизбежен е съдът. Трябва да говорим за тези неща. Библията заявява следното във 2 Коринтяни 5, 9 и 10. Всички ние ще се явим и ще бъдем разкрити, такива, каквито сме пред Христовото съдилище. Ключовите думи тук са: разкрити такива, каквито сме. Всяко човешко същество има 3 образа. Искам да слушате внимателно. Образа, с който сме възприемани. Това е начинът, по който хората ни възприемат. Образа, който разкриваме пред останалите. Това е начинът, по който искаме да се представим, за да ни възприемат хората. И действителният ни образ. Действителният ни образ е начинът, по който ще бъдем разкрити пред съдилището. Ще бъдем разкрити такива, каквито сме. Помислете за Исус.
Той е неразбран от мнозина. Разпространяват лъжи за него. Обвиняват го, че е обладан от демони. Обвиняват го, че е пияница. Обвиняват го, че е чревоугодник. Обвиняват го, че е нечестив човек, който общува с грешници. Обвиняват го, че е еретик. Чуйте какво казват собствените му братя. Отиди там, където твоите последователи могат да видят чудесата ти. Подиграваха му се. Не можеш да станеш обществена личност, ако се криеш по този начин. Щом можеш да правиш такива прекрасни неща, докажи го на света. Братята му се фокусираха върху образа, с който той се разкриваше пред останалите, докато Исус бе съвсем различен. Неговият действителен образ напълно се разминаваше с начина, по който мнозина го възприемаха. Той е образът на невидимия Бог. Това е Колосяни 1:15. Бог Отец казва: „Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение“. Това е истинският му образ, защото представя образа на Отец. Така че, докато Исус бе на земята, той не се самопревъзнасяше и не се стремеше да изгражда собствената си репутация. Избягваше популярността, известността, похвалите или одобрението на хората. Когато те искаха да го издигнат за цар, той се отдръпна. Постоянно предупреждаваше хората: „О, не казвай, че си бил изцелен, просто отиди при свещеника и направи това, което Моисей заповяда“. Той никога не привличаше вниманието към себе си. Когато образът, с който сме възприемани, това е много важно, когато образът, с който сме възприемани, има по-голяма тежест от действителния ни образ, ние ще се стремим да защитаваме репутацията си. Усилията ни ще бъдат насочени към външната изява, титлите, статуса, популярността, приемането, репутацията и така нататък, защото те прикриват нашите недостатъци. Но нищо от това няма да се разкрие пред съдилището. Нашият статус, нашата репутация, нашата популярност. Не, ние ще се разкрием в истинския си образ. Това е изключително важно. Слушайте какво казва Павел в 1 Коринтяни, 4 глава, стих 5. „Не дейте съди никого“. Слушайте това внимателно. „Не дейте съди никого преждевременно, преди Господ да се завърне. Защото Той ще извади наяве най-тъмните ни тайни и ще разкрие личните ни мотиви“. Чувате ли това? Тогава Бог ще отдаде на всеки каквато похвала му се полага. Много хора подценяват това писание. Казват: „Става въпрос за съда над невярващите. Невярващите са тези, чието най-тъмни тайни и лични мотиви ще бъдат разкрити“. Почакайте малко. Невярващите няма да получат никаква похвала от Бога. Павел изрично казва, че ще бъдат разкрити най-тъмните ни тайни и личните ни мотиви, след което всеки ще получи похвала от Бога. Така че той очевидно говори за съда на вярващите. Разбирате ли? Вие ще бъдете разкрити такива, каквито сте. Ето защо, когато Павел говори за съдилището, във 2 Коринтяни 5 глава се казва: „Защото всички ние трябва да се явим пред Христовото съдилище, за да получи всеки от нас това, което е извършил в тялото, било добро или зло“. Още в следващото изречение той казва: „За това, като съзнаваме какво е страха от Господа, убеждаваме хората“. Съдилището поддържа огъня на святия страх от Бога в сърцата ни, така че да живеем според действителния си образ, а не според образа, който разкриваме пред останалите. Святият страх е абсолютният коректив на нашите мотиви и намерения. Ако се замислите какъв беше смъртоносният капан за Анани и Сапфира, те се интересуваха повече от това, как ги възприемат околните, а не от истината вътре в тях. Нека да си представим тяхното падение. Да кажем, че са се спасили в деня на Петдесятница или малко след това. Може би са били едни от 5000-те, когато Петър е влязал в храма и 5000 души са предали живота си на Господа. Създавала се раната църква в Иерусалим, така че лидерите там са се оглеждали кой е надарен от Бога и за какво. Ние, лидерите, винаги го правим. Когато хората идват в нашите организации, осъзнаваме, че Бог е заложил в тях уникални дарби, които трябва да открием, за да ги поставим на правилните места. Апостолите упражняваха административни дарби в ранната църква. Те търсеха хора с дарби. И аз съм сигурен, че когато Анани и Сапфира са влезли, те са били развълнувани, че са спасени. Вълнували са се да бъдат част от църквата, но църквата се е разраствала. Първоначално се спасиха 3000, а след това 5000. Това означава, че в църквата в Иерусалим имаше поне 8000 души. Тяхната конкретна дарба, вероятно, е била дарбата да дават. Така че те са давали. А даването привлича вниманието. Това лошо ли е? Не мисля. Нима не благодарим за хората, които имат дарбата да служат. Нима не им благодарим за това, че служат.
Не благодарим ли на хората за дарбата да проповядват? Не казваме ли: благодаря ти за това послание, то наистина ми помогна? Не благодарим ли на хората за дарбата им да ръководят? Не казваме ли: благодаря ти, твоя дар на лидерство наистина ми помогна да израсна? Защо да се отнасяме към даването като към табу? Не, в ранната църква не беше така. Павел казва, че когато принасяте даровите си на Бога и го правите пред църквата, цялата църква отдава благодарност на Бога. Те правеха това открито. Хората принасяха даровете си открито. Исус каза на фарисеите: не позволявай лявата ти ръка да знае какво прави дясната, защото фарисеите шумно разтръбяваха преди да принесат дара си в храма. Апостолите не постъпваха така. Те правеха това, за да окуражат църквата, за да празнуват, да благодарят на Бога, че хората са били благословени, за да могат да дават. Каква е дарбата на Анания и Сапфира? Даване. Те получават внимание и това им харесва. Нека да си го представим. Ще дам хипотетичен пример. Между тях възниква брачен проблем. Те влизат в спор и този спор няма край. Не приключва за един ден, а продължава с седмици. Но за да изглеждат благочестиви, когато отидат на църква, те се държат за ръце, прегръщат се, създават впечатление на дълбоко влюбени до деня, в който се появява някакъв човек с принос, който превъзхожда техния. Сега цялото внимание на огромната църква се насочва към този човек от Кипър. Те усещат, че вниманието вече не е насочено към тях. Какво да правят? Те вече са свикнали с определен стереотип. Свикнали са да акцентират на образа, който показват пред останалите. Но какво правят сега? Носят принос, мислейки, че могат да се представят по определен начин пред останалите, да скрият действителния си образ от Бога. И какво се случва? Божията слава е толкова силна, че те си навличат осъждение, също като Надав и Авиуд. Отново ще изтъкна нещо. Казах го и по-рано. Ще го повторя пак. Колкото по-голямо е нивото на изявената Божия слава, толкова по-бърз е съдът. Ако погледнете днешната църква, Божията слава не се изявява по този начин. През последните 40 години на служение не съм виждал нито един пастор да мине през някоя болница и да я изпразни. Както Петър изпразни улиците на Иерусалим, славата и величието на Бога бяха толкова силни върху Петър, а те излъгаха в присъствието на тази слава и незабавно бяха осъдени. Чуйте какво казва апостол Павел в 1 Тимотей 5:24. Греховете на някои хора са явни и открити пред очите на всички. И отиват пред тях на съдилището, предварително произнасяйки присъдата им. Но греховете на други стават явни по-късно, като следват престъпника до съдилището и се разкриват там. Това е Новият завет. Павел казва, че греховете на някои хора ще станат явни пред другите сега. Греховете на други ще се изявят пред Христовото съдилище. Тези хора ще бъдат разкрити такива, каквито са, и ще претърпят загуба. Те няма да бъдат изгубени за вечността в огненото езеро, защото са били спасени чрез кръвта на Исус Христос, чрез Божията благодат, но те ще загубят вечните награди, което ще доведе до сълзи и разкаяние. Ето защо трябва да викаме към Бога да ни изпълва със страх от Господа, защото страхът от Господа прави какво? Той държи под контрол мотивите и намеренията ви, за да не започнете да разчитате повече на образа, който разкривате пред останалите, или да поставяте голям акцент върху начина, по който другите ни виждат, а да живеете според истинския си образ, който ще се разкрие и се разкрива в момента пред Господ Исус Христос. Признавам, че това беше много сериозен урок, но нека ви кажа нещо. Предупрежденията на моите родители са спасявали живота ми. Техните наставления са правили живота ми по-добър. Павел казва, че всеки човек се усъвършенства в Христос чрез предупреждения и наставления. Можете да го прочетете в Колосяни 1:28. Това беше по-скоро предупреждение. Но предпочитам святият страх от Бога да държи намеренията ми под контрол, за да не се осланям на образа, който разкривам пред останалите, а на действителния си образ. Ето защо страхът от Господа е такова съкровище и такъв дар. Отново повтарям, че това беше една доста сериозна сесия. Предстои ни да говорим за много приятни неща в следващите сесии. Надявам се, че ви е харесало. Ще се видим на следващия урок.
Представяме ви Messenger X, напълно нова платформа за изтегляне на нови ресурси и видеостриминг излъчване на видеа. Съдържа цялата дигитална библиотека с ресурси за ученичеството от Джон или за Бивиер, включително видеополучение, аудиокниги, електронни книги, кратки филми, библии и още. Тази нова платформа може да бъде използвана на всички ваши устройства. Тя е напълно безплатна и достъпна на повече от 125 езика. Ученичество за всеки навсякъде. Изтеглете приложението, като отидете на messengerx.com.